През 2004 година от новата ера правителството изпълняваше програма за изграждане на малки, но демонстрационни проекти. Такива обекти бяха изградени в 2500 селища. Едно от тези 2500 села беше Злокучене. На това село се беше паднала чешма и навес за 6446 лева и километър асфалт до селото по пътя към чешмата. Забравеното село Злокучене стана известно единствено благодарение на политически скандал. В Злокучене премиерът откри чешмата с надпис, че е построена от правителството на Национално движение Симеон II. В същото село министър-председателят заяви, че е премиер на тези, които са гласували за него. След скандала надписът беше сменен. Злокучене отново потъна в забравата. Едва ли някой Злокучене някога е чел Конституцията, основния закон на държавата. Законът, на който е подчинен и техния живот. Заради забравения народ от Злокучене, едно случайно село от 2500-те села, ние ще четем Конституцията вместо тях. А те ще разказват за истинския живот, за България. На безкос. Васил е прекалява за мен. Лош човек, бе. Васил е лош човек. Много добре. Вземи я тая да ти кажем. Он нема кос. Я белодме. С какво? Не трябва да се свършите. След малко ми беше партисана, ма. На бе, и я ти вземе на рака. Ми те ти няма за... Купо ти бегах деветката, простако не е. Игре, ти ми се скара веднага до затватаря. Четири спати я ти имам. Трепериш като тия. Айде стига, не се претана. Търчи нещо. Безгрешен човек, не. За нас е добре. Окей. Беше му неприятно, обаче... Излизнаваме се. Не му отивам си, а кравата трябва да Те да ще я мидели. Много се радвам. Значи най-много се радвам на децата. Най-много на внучета и превнучета има. Гледам да са добре, они па тогава я. Ни да са добре и най-напред всеки да си е добре, нали така? Това не е. Айде, пристигате. Да. Сега съм гледала, за да ви вадим от кучищата. От кучетата ли? Ама я ако знаеш... Тук ме е страх от тия. Я ако знаеш, че Станка е с тебе, не ми. И мене от кучета не ме е страх. Добър ден. Айде. От тук ли си? Да. Не знам, тук има ли? Не, има, не. Сега нали съм с тебе. Айде, стане с тебе. Айде, и на вас всичко хубаво. Името на село Злокучене всъщност няма нищо общо с злите кучета. Името на селото произлиза от турските думи злак, излак или вода и чемур, кал. Злак Чемур. Село сред калта и водата на река Искър. Село с чешми. Да, момче, чешма е нужно. От и ние сме навръл на село. Той кмет, той при нас. И като се свърши горе водата, ти да влизаш по долните къщи неприятно, нали? Всеки си заключил портата и няма къде да влезнеш да наточиш 1 килограм вода. За пиене. А тази чешма като е там, влиза си спокойно и си наточиш и си заминеш. Сега от всека къща, например, унази има 6 чешми. 3 има в къщата, тук има в банята, има до оборо нещо стайче и там има и вънка. Едно време цяло село отгоре идеше, тук е при тази къща, имаше чешма, сега къща турия на това.
Мъкнехме вода като гуджи биволици, да ме простите. Момците не си. Кого да качат, да те кого не смят и да гледат. Да. Така беше. А не като сега момичетата тичат у домовете. Сега това народ ли? Напречил от цигарата, най-унищожното. Леле, одека съм. Прави се, одека съм. А пък като го знаеш одека и какво е, да не можеш да го понасяш. Конституция на Република България. Член 1. България е република с парламентарно управление. Конституцията, член 1. Цялата държавна власт проистича от народа. Тя се осъществява от него непосредствено и чрез органите, предвидени в тази Конституция. Конституцията, член 1. Никоя част от народа, политическа партия или друга организация, държавна институция или отделна личност не може да си присвоява осъществяването на народния суверенитет. Конституцията, член 11. Нито една политическа партия или идеология не може да се обявява или утвърждава за държавна. Конституцията, член 2. Република България е единна държава с местно самоуправление. Оти, ние не сме ли човеци? Па не сме, бел, че си човек. Марико, пуканчи немате. Нема. Сега каза за бездомните кучета са или от света какви. Петер сме от ми. Петер. Ама това е тъжна работа да сравняваш хората с кучетата. Не е тъжна това. Как е тъжно? Една баба те таква взимат 40 лева, 50 лева, айде сега се увеличе. 50 лева. С 50 лева ти 30 дена как ти изкараш? И уни ги вземат за токо. Да. А водата? А пацеровете ще вика Чича Митко за отделно. Как ти живее? Така да си помисли един такъв учен. Конституцията, член 4. Република България гарантира живота, достоинството и правата на личността и създава условия за свободно развитие на човека и на гражданското общество. Пенсията ми е 100 лева. Не е яка. От кога ви тази традиция сутрин да си пиете кафенце? Откъде отворено заведението. Оти ние да не сме под стрелна капая. Трябва да си пинеме сутрин да се видиме с жените. Пинем кафенце, хлеб вземем. Кой си има пари, пие си, кой си не има, нали знаеш, гледа отстрани. Ама само за тъжни работи си говорите, за нещо весело сутрин не си ли говорите, като се съберете? Те са болни хората и само за болести говорят. Все нещо трябва да има и хубаво на след всичко. Хубаво да има млади. Едно старите хубавото това. Изкривили сме се, Едно на така, другото на така. По някоя кравичка чуват за млеко и това. Млад човек не му селото. А младите мислят за убаво. Старите вече се отиваме. Ние па няма на къде да обеднем. Ние още копаме надолу. Не сме почнали да пълнеме. И кога ще... Не знам дали ние сме живи нашето поколение. Още си дълбеме надолу. Кой е жив, ще види. Конституцията, член 6. Всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Какво идат они по чужбина? Я искам да има чужбина. Виждаш, че идват цунами, идват такива. Ако има. За них нема, за нас има, нали? Или на самолет искаш да 20 дена отиваш самолет. С тази булка работихме с години заедно. Идехме от 3 месеца еднашна екскурзия. Ама и мало пари. Сега да имам къспет още наш диден, пак. Най-скъпата беше 400 лева. Значи 400 лева и затова казвам 11 000 км във въздуха. Значи, вземеш
Москва, Ленинград, Ленинград, Киев, Киев, Волгоград, Тбилиси, Самарканд, Ташкент, Бухара. Вие белите нощи учвахте ли? Учваме ги 2 пъти. А сега идеш некъде на екскурзия, колко струват хотелите? А ние сме таквия баби, ли казвам по колко взимаме пенсия. Ако идеш един ден на екскурзия, трябва да риташ цял месец после. То не вземе да ги продадете, пък да ходите в Европа. До година. До година отиваме. Даже ще сега ти продадем и заминаваме. Нема Европа, нема нищо, нема да става. Нищо на никъде не върви. Ни у Европа, ни у Италия, ни у Гърция, никъде. Ако ме гледате таков мушмурок, я съм обиколила Северна България, па натам Тракията, па по-горе от Пловдив, Димитровград, Хасково, Кърджали. Мани. От тук, като съм тръгнала, тук съм дошла у Благоевград, Дупница и Самоков. Конституцията, член 6. Всички граждани са равни пред закона. Не се допускат никакви ограничения на правата или привилегии, основани на раса, народност, етническа принадлежност, пол, произход, религия, образование, убеждение, политическа принадлежност, лично или обществено положение или имуществено състояние. Доде да се наместят, обещават и накрая нищо не изпълняват. Чекай, постепенно ще увеличат. Ще увеличат и нищо. 60 лева, те това не Да не се отговедарци. 60 лева. 60 лева ни ти ги вземат за токо и за водата. Да, па я преди дойдох. Танто за Кукурико. Той изшел натам, он е изшел натам. Па нека дойдат тук, в България. Они по чуждите страни така било, онака било. Там нека са парите, тук да дойдат, у селата да видят какво се живее, с що живеят. Оприя работа. Така. Та не Симеона, ако тя и Симеоновица да дойдат, ние сме си ние. Конституцията, член 10. Изборите, националните и местните референдуми се произвеждат въз основа на общо, равно и пряко избирателно право с тайно гласуване. Кой ти гласува вече? Ние си видеме, Аир. Много ни лъжат и нямаме вече доверие на никой. На себе си вече нямам доверието, на тия имаме вече доверие. Нито Царов, нито Първанов, нито Костов, нито Костовица, никой. Какво се пофали? То обещава така, он обещава така, да си наместят, да си взимат паричките, па просто лидите много му здраве. Така ли е сега? Кажи ми истината. Не знам дали се роди политик да мисли, някой да помисли за селото. Те кога се избират са много мазни. Идват... Това ще направим, другото ще направим. Щом спечели, забравя се. Или ми беше шеф, хлеб ми е давал да му направим вечера човека. Но си па шеф. Другия директор. И аз съм си на село вече. Да, там ли си вече? И мене ме изгонира. Но така? Не сам изгонира, ама аз се прибрах. Не. Конституцията, член 13. Вероизповеданията са свободни. Верваш ли в Господ? Вервам. Вие не вервате, нали? Конституцията, член 14. Семейството, майчеството и децата са под закрила на държавата и обществото. Училището беше едно време училище, а сега стана пущиняк. Защо да е тая работа? Конституцията, член 16. Трудът се гарантира и защитава от закона. Ама младеща да му мисли. Откъде ти вземе младеща пенсията? Кажи ми, откъде? Като не са на работа. Семейни откъде да взимат? От никъде не може да взимат. Ако едно работи не може да се издържат и вземе пенсия. Кога? Млади сте, млади още. Я ли знаеш кога беше на 70 и на 80? Идех още на работа. Па излази, да. Печалеше, да. Конституцията, член 48.
Гражданите имат право на труд. Държавата се грижи за създаването на условия за осъществяването на това право. Сега кой си е млад, кой си може да си работи добре, като всекога. Всекога е имало и добре, и зле. Всекога, през всеко време. А и навсекъде има беднотия, има и състоятелни хора. Конституцията, член 17. Частната собственост е неприкосновенна. Напред се отворени врати, отворени прозорци се спеше, а сега с железа се сложи и железни врати и разбиват и влизат и тепат народа. Какво да имаш доверие? Кажи ми какво да е. Конституцията, член 19. Икономиката на Република България се основава на свободната стопанска инициатива. 24 часа възможно, 24 часа съм с тех. Не е ли тежка тази работа? Много. Но че тежкото е неплатена, непризнателна. Субсидии, нещо, помощ, не. Много неприятно. Защото един работник за 12 часа работен ден ще вземе 30 лева надница, а тук си минус 30. Действай. Конституцията, член 19. Законът създава и гарантира на всички граждани и юридически лица еднакви правни условия за стопанска дейност, като предотвратява злоупотребата с монополизма, нелоялната конкуренция и защитава потребителя. Мачиме се, грешиме, стезиме рани, среле лайна, добре, влази офисос, меришеш, оди колони нема да се напръскам, я дни се напръска. Ето ги, съставото. И това офис? И това офис. Те химикалците, те ми офиса, всичко, ето го. Това са писалците. Само книгата ми нема. Конституцията, член 19. Инвестициите и стопанската дейност на български и чуждестранни граждани и юридически лица се закрилят от закона. Какво търсят злоокучи на тия чужденци? Какво правят тук? Да ги знам? Не знам. Нещо трябва да им харесва, що ми идват насам. Не знам. Се те дойдат човеците, па сега ще дойдат ли после, нема ли, не знам. Конституцията, член 32. Личният живот на гражданите е неприкосновен. Всеки има право на защита срещу незаконна намеса в личния и семейния му живот и срещу посегателство върху неговата чест, достоинство и добро име. Циганите са толкова проблем да ми дадат начин да запаля цяла мала да изгори на пепел да стане. Толкова ме яд вече. Не смеме до само като пеша. Ако ми се наложи, немам пари, не смеем до само като пеша дойде. Почват, ограбуват те, взимат и дрехите и те се обличат гол. Един лев, ако имаш, обират и готов. По малата милицията не сме да влезнат, поне линия да влезнат. Конституцията, член 39. Всеки има право да изразява мнение и да го разпространява чрез слово, писмено или устно, чрез звук, изображение или по друг начин. Между Камилата и Шопо каква е разликата? Я дека съм видал Камила, бе, Дядка за овца, крава. Станче, каква е разлика между Камилата и Шопо? Дядя, слушай, бе. Камилата може да не пие един месец и да работи, а Шопо може да пие един месец без да работи. Ето Камилата един месец не пие ли вода? Може. Те така е вица. Повече. Деби, един месец не пие. Повече. Стилно живот. Как ти живееш? Конституцията, член 46. Бракът е доброволен съюз между мъж и жена. Ама нема и внуци, нема и деца. Нито се женат, нито нищо. Има 50 рождения тук без да се женат. Къде? Не смеят вече от тази скъпотия. Моя си работи 30 години у Слатина. Сутрин е у 6:30, вечер до 6:30. И колко взима? 120 лева. За рейсо не може да му стигнат и за цигарите. А ако има при него жена и дете... Затова ги забраня. А? С 120 лева как ти изкара? Толкова мъжчат. Они нема да ядат. Конституцията, член 52.
Гражданите имат право на здравно осигуряване, гарантиращо им достъпна медицинска помощ и на безплатно ползване на медицинско обслужване при условията и по ред, определени със закон. Да има тук следен на лекар, бе. Сега трябва да има лекар. Першо барам да има тук село, че през ден, през два тоже, значи. Ние сме такива всичко пенсионери, едва модиме, значи. Моите хора избегават, да по Самоков. По София. Лекар трябва да има тук, першо, значи. Лекари го вежди, една кралка се поболи, трябва да го закараш, пак го закараш. И те ти стават 20 лева, дека 20 лева ти да кръвдат, щом се поболи. Колко ти е пенсията? 80 лева. 32 лева ми е лекарствата сами, понеже е сърдечно. И взимам 64 лева. Остаят ми 20 лева, 30 лева. Това с тия 30 лева, ако може живе. Аз ще ти кажу. Може си на нога, цъкаш кравата, от нея взимаш за лев. А като почнеш да не можеш... Я ми кажи, защото никой няма да повярва, ти хапчета пиеш ли? Не пием хапчета, момче. Що се ви лъжи? Мед хапнувам, ама медет захаросан. А това течньо не го обичам. Да. Кажи ми, каква е рецептата да доживее човек толкова години? Каква е рецептата? Сладичко, много обичам сладичко. Месо не ям, млеко, кашкавалец обичкам доста. Ратика пинувам и днес, и винце пинувам. А бира не. А вино и сега да има 2 чашки, те готнем. По колко трябва да се пие за здраве? По колко трябва да се пие? По чашка, по 2. Ама и той да искам повече, вече не може да не ми приема душата повече. И аз съм искала нарочно да се напием, от и аз си обичам ратика от въкътта. И съм викала на човеко ми, Бог да го прости, скрият я и спием, пак те притребе. Като притребе, те купиме. Конституцията, член 28. Всеки има право на живот. Това не е живот вече, лекарства, без... не може да плащаме тези лекарства. Па живеем добре, какво живеем? Много е добре, ама нема начин. Оти да не е добре, шумие. Ема нищо ти нема. Всичко ми дават. Да. Щом като човек горе-долу е добре да може да работи, а като мане да работи вече да легне, а па я на тия години, кои съм си много доволна. А я благодарна съм. 81 карам. Какво? Кажи ми как да се радваме. На що? На що? Стопанството беше напред колко искаш народ. В фабриките беше колко искаш народ. Та ти сладкарница, та ти фризьорница, та ти магазин, та шоли не. Клубове. А сега на що да да се радваш? Кажи ми на що. Кое е най-вредното? Най-вредното. Тръпи днеска, тръпи утре за едно, за друго. Това е вредното. Това е губи здравето. Кое е полезното? Полезното е, що ти иска душичката, ако може да се задоволяваш, това е полезното. Я така мисля. Конституцията, член 5. Конституцията е върховен закон и другите закони не могат да й противоречат. Нема село. Има 200 човека. Но така е, момчета.